избрах такава тема, която е в контекста на неговата концепция за капитализъм 4.0. Става дума за нашумялата тема напоследък за реиндустриализация. Вярно е, че в книгата на Анатол Калецки малко периферно се разглежда този въпрос на фона на общите му исторически и политически разсъждения за развитието на капитализма и перспективите на следкризисната икономика. Но все пак той категорично взема отношение и в началото, и в края към този проблем, смятайки, че страните и развитите, и развиващите ще преразгледат своята стратегия за глобална финансиализация на икономиката и ще се върнат към преструктуриране на индустрията. И ако това не стане, неговото мнение е, че неокапиталистични държави от рода на Китай ще направят това и окончателно ще се утвърдят като водачи в световната икономическа надпревара. В моя доклад, който ви изпратих, съзнателно бягам от идеологическите аспекти на тая дискусия за и против реиндустриализацията, защото първите ми впечатления, като се върнат от чужбина, за това, което излезе в медиите, и особено социалните мрежи, показват, че отново се връщаме към един контрпродуктивен стил на водене на спор. Кое е било по-добре? При държавния социализъм или сега, като критериите са идеологически, а не са икономически и още по-малко социални. И затова, намирайки аргументи в книгата на Калецки, аз си позволих да кажа няколко неща, като ги актуализирах и с оценките, в това число и можем да наречем и директивите, които се съдържат в няколко документи на Европейската комисия. На първо място визията, която беше публикувана в края на 2012 година. Само при 2 дни излезе последния доклад за реиндустриализацията на Европа, отново на Европейската комисия. В тези разработки се обръща внимание на няколко неща. Може би те са спорни, но все пак преобладава един оптимистичен тон в оценка на потенциала на Европа да извърши реиндустриализация, като аргументите са няколко. На първо място успеха на страни като Германия, въпреки че изрично се заявява в анализа на Deutsche Bank, не репликирайте немския модел. Той не може да бъде повторен другаде. На второ място, нещо, което рядко срещаме в икономическата литература, признава се динамиката, и то водещата динамика на индустриалното развитие в страните от Източна Европа. Между другото, ако трябва да продължа казаното от професор Ангелов, този въпрос, какво се случва с новите страни членки на Европейския съюз, техните икономики, като цяло отсъства. Ние самите, източноевропейските икономисти, предпочитаме по-скоро да се позоваваме на западни анализи, и то на хора, които много малко познават природата на наследената на държавно-социалистическа икономика и трансформациите, които станаха в нея. Положителна и не положителна посока. И накрая, противно на доста хора, които това число не крият евроскептичните си виждания, колеги, аз лично смятам, че ние трябва да разглеждаме българския модел за реиндустриализация в европейски контекст. Искаме, не искаме. И в дискусиите, които се стояха преди няколко дни между правителството и представители на бизнеса, така доста ясно беше казано, че България ще търси свой път. Той не може да копира сляпо европейската директива, европейската визия, но все пак има няколко неща, които са от изключително значение. Тая гледна точка, като лека закачка към колегите неолиберали, аз имах разговор с една група от тях и видим какво ви стана. Вие през 90-те години говорихте, че трябва да се деиндустриализира България и да отидем към сервис економика, service-based economy. Сега в един глас всички говорите, дали не следваме европейската мода
или се съобразяваме с това, като става в Източна Азия. Разговора приключи с това: не бяхме прави, беше гаф. Да, но вече минаха 20 години и аз тук цитирам и данните от последните статистически изследвания. България е загубила 2/3 от индустриалния си потенциал и въпреки това в момента ние сме някакъв индустриален парадокс. Европейската комисия поставя като цел да достигнем 20% индустриален дял в брутния вътрешен продукт през 2020 година. Ние вече имаме 24,6%, след като в края на 90-те години имахме 27%. Но от това не трябва да се правят оптимистични изводи поради няколко причини, на които се спирам в доклада. Първо, това е трайно остатъчен резултат. Промишлеността е в стратегическо отстъпление, а не в подем и напредък. На второ място, ние загубихме, и тук има бизнесмени, които предполагам, че ще ме подкрепят, ние загубихме потенциала на работната сила, която беше готвена специално за да работи в новите индустриални отрасли. Един парадокс: по-миналата седмица в Ловеч Силвамаш търси 130 души работници, които и инженери, и техници, които могат да работят в студената обработка на стоманени листове. Нито един няма. Нито един. Затова те са редислоцирали 34 души от Кремиковци. Но това са хора, които са почти на моя възраст. Получава се невероятен разлик между едното и другото. И все пак, макар и малко, това нещо е някаква стартова база. В заключение аз задавам въпроса: ако има рестарт, откъде да започне? Смятам, че инициатор трябва да е държавата, но не чрез строги регулации, а чрез насърчаване с подходяща законова база, както и тия, макар и срамежливи опити, да се заделя ресурс, който да бъде достъпен за бизнеса. Така че реализатора трябва да бъде самия бизнес. И тук разделям групите на няколко души. Първо на няколко подгрупи. Това са онези индустриалци, менеджери и иноватори, които съхраниха българската традиция и дори запазиха водещи места. Те се броят на пръсти в световната индустриална конкуренция. На второ място това е новата високотехнологична индустрия. Това са повече от Greenfields. На трето място са заявените инвеститорски интереси от бързо развиващи се икономически региони, главно извън Европа. За разлика от доста колеги икономисти, аз съм оптимист, смятам, че инвестиционният интерес към България в момента не е лош и ще продължи да расте, независимо от не много атрактивната вътрешна среда. И на четвърто място едва идва реанимацията на части от старите промишлени гиганти от типа на Химко, но това означава части, някои участъци, а не целите производствени площадки, което не е възможно. В заключение си поставям въпроса: свръхамбициозна ли е тази задача, няма да се спирам на този въпрос. Надявам се, че следващите няколко месеца бизнесът ще се консолидира и ще даде позитивен отговор на този въпрос. Благодаря.